са от света на другия, разбираш ли? Искам да видя как ще взаимодействаш, като ти видиш някой... Значи той не е много добре облечен, но си го представи. Идва ти такъв с робота, така изключително... Аз съм с цилиндър и с маска на скелет. Тъй като от съвременния свят, спокойно мога да се завърна. Добре, помислиш го за Ларпар, обаче той се оказва магиосник, разбираш ли? Искам да видя взаимодействие. Кажи му you shall not pass. Как се срещаш ли? Ти му говориш, той ти вика какво е това, разбираш ли? Какво? Айде. Какво правиш тук, страннико? Самолет съвременния свят. Какво търсиш по тези земи? Ти не принадлежиш на този свят. Да се пътят за моят свят. Мазния смек! Той обаче запази някакъв страшен покерфейс, пък другия се разсмя. За да намериш пътя на този свят, трябва да тръгнеш на север, към храма на Ултрай. Ма той не ти каза кой свят. Там не е север, север е напред. Чакай, той си мисли нещо, разбираш, това е част от роплея. Дори да стане грешка, това е част от играта, разбираш ли? Отиваш на север до храма на Ултрай. Там ще намериш свещения свитък. Прочетеш ли 15-та страница? Осма дума отзад напред. Ще отвориш портала, който ще даде. Така, само и така ще спасиш семейството си. Моят свят беше унищожен от мазния Overlord. Тогава виж. Трябваше да кажеш shit. Не мога, човек. Shit. Нека само да се разберем. Чакай, епик така. Shit. Shit. Значи, в една такава игра не можеш да кажеш, вижте, идват андеди. Значи един път какво се случи? Снимахме нещо като промо видео за Ларпа в Бургас, тук като още бях с предния клан. Единия, знаеш какво се изцели? Точно е така. Армията на андерите. Армията на андерите! Трети дубъл. Армията на немъртвите. Добре, айде пак. Значи това беше снимане. Значи при играта няма втори дубъл. Стават изключително тъпи ситуации, кажеш, направиш ли някаква такава стабилна грешка. Като мазния Overlord. Затова Мазния Overlord. аз ще направя самурайски ролплей, дръпнуса, само че е от средновековието самурай. Да. Задаваш тъп въпрос! Естествено, че има. Японците са нямали средновековие. Сега. Защо не гледаш това значи? Не съм те виждал по тези земи, Монко. Грешка на езика се защото не съм от тези земи. Какво търсиш тук тогава? Търся начин да се махна тук. По-скоро. Значи търсиш портала на времето и на пространството. Как знаеш това? Аз съм не магиосник от момче. Чета мисли. Магиосник? За теб съм чел само в древни светъци и за твоя род. Аз съм последният оцелял от моя род. Всички останали бяха избити. Злите демони. Интересно. И аз като теб търся портала. Бях чувал за него. Той ни каза, че свитъкът, който се чете заклинанието за портала, се намира на изтока. Охранява от твърде много. Сам не мога да ги победя. Затова бродя с тези земи, като търся смели воли. И търсиш такива като мен. Дали си това така? Аз може би съм, но откъде да знам, че това не е просто някакъв капан, за да вземеш и малкото, което ми принадлежи. Нека ти го докажа. Добре. Магия. Ти доказа, че си много добър. Мъкнете. Мъкнете, За мен ще е чест, ако заедно. Демони на смеха. Идваш ли се? Давам честната си дума на магиосник и на некромант,
че ще пазя и ще ти помагам в трудност. Само единствено ако вървиш пред мен, старче. Разбира се. Последвай. Какво ти е дал? Ще спрем за този хребет да призначува. И сега е момента на легарнята. Мисля, че беше горе-долу. Браво! Всичко го заснех. И завеса! Благодаря. Това е като цяло един малък ролплей. Добре, мога ли злебеш? Не, ти беше добре в интересна. Малко объркано, като цяло беше добре. Извинявай. Значи, за какво става дума? Ето това ти е самурай, просто аз съвременен нямаше да се справя. Да. Затова, че замисли се дали все пак да не